Намерих една тетрадка, в която съм си записвал разни откровения. Преди, може би, 40-50 години. В определения час за богослужението Святия Дух и ангелите са вече в храма. Хората, които закъсняват, трябва да се помолят и да поискат прошка от Бога, че са закъснели. И да поискат прошка и от събранието. Обаче никой не го спазва. Коя църква го спазва? Никъде. Ние не си даваме сметка, че Святия Дух е тук, ангелите са тук, ние не ги виждаме, но те са тук, на някои хора са от... И понеже стана дума за братята на Исус, нали, в същото съм си записал там, има 10 анатеми, които са изговорени на Вселенските събори, нали, анатема за оне, който проповядва, че Исус не е Син Божий. Че Исус не е дошъл в плът. И между другите анатеми има и тая анатема. Анатема на всеки, който проповядва, че майката на Исус е родила още деца. И ние го казваме това, за да знаем, че много хора не са добре, защото точно това проповядват. И сме го видели от опит. Нали, двама пастири в Русе и двамата, но още време ги газат, духове, мачкат ги и накрая от дума на дума стигнахме до там и се оказа, че те редовно си проповядват тая измислица, братята на Исус Христос. Не може да са братя на Исус, нали, изследвали сме, видели сме, знаеме, казвал съм ви на кръста Христов, присъстваше майка му, Мария Магдалена, Мария Клеопова и майката на братята му. Също се казва Мария и е известна като другата Мария. Другата Мария, майката на братята. Помнете го това и се пазете и не го проповядвайте. Защото оттам идват много проблеми на хора. Така, да се изправим и да започнем. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че ни подаряваш и днешния ден. Амин. Че ни даваш тая възможност да се събереме в Твоето свято име, Исусе Христе, Сине Божий. Да, да. Като вярваме, че поред Твоето обещание Ти си тук, на това място, макар ние да не Те виждаме, Ти си тук със Твоя Дух, Христовия Дух, на комуто е дадена всяка власт на небето и земята. И ние Те молиме да ни помилваш, да ни простиш, защото сме слаби и немощни човеци и съгрешаваме с думи, с мисли, с дела, с поведение, прости ни, помилвай ни. Господи, и помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Да, Господи. Ето ние знаем от Писанията, че Ти директно си говорил с людите и с човеците, с Йов, с Ной, с Мойсей директно и също с апостолите на Петдесетница и си продължил да ръководиш ония човеци, които желаят и искат да дойдат при Теб. И на Петдесетница им даде тая способност да разговарят с Теб чрез видение, откровение, говорене на езици, тълкуване на езици и затова Те молиме, Господи, да ни помогнеш, освен писанието, да имаме и директна връзка с Теб. Затова Те молиме за действието на Святия Дух между нас, с говорене на езици, с тълкуване. Няма тълкователи и аз съм убеден, че за това няма, защото никой не изпълнява за ръката на
светия апостол Павел, който говори език, да се моли за дар тълкование. И затова те молиме да издигне човек между нас с дар тълкование. Но да бъде дар тълкование директно от Бога, директно от Святия Дух, не човешки философии и човешки мъдрования. Молиме те за дарбите на Духа на това място. Господи, ти допускаш това смущение, защото и ние не сме си на мястото. Ето, говориме за дисциплина и лукавия веднага използва да нарушиме дисциплина. Ние те молиме, Господи, да я свържеш и да изгониш този демон от духа й, от душата й, от волята й, да се научи, като влиза в Божия дом, да мирува, да крутува. Или пък дай ни ясно видение, откровение, какво да бъде поведението ни с такива хора. Молиме те, Господи, смили се за нас, помилвай ни, благослови ни. Ето, дойде лукавия чрез нея, за да ограби мира ни, да ограби спокойствието в църквата. Молиме те, Господи, помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни и помагай ни. Молиме те сега, подари ни Твоята благодат за хваление, за говорене, за слушане. Молиме те, Господи, благослови ни, помилвай ни, остани с нас и ти ръководи това събрание, души святи. Амин. Още едно видение за мен, едно торпедо. Ами, ако не слуша, накрая ще пострада. То няма да стане. И когато казва да имаме директна връзка чрез дарбите с Бога, имаме много пияно с порънито пак. Трябва да се научим по-така, да се слушваме, когато пееме. Бъдат нощна стража в небето много звезди. И силно блести. И пред овчарите застава пратеник от небеса. Радостни земна ги залива, от Бога е радостта. Ангелът Божий с радост говори, нося ви благо. Спасителят на всички хора, Исус роди се днес. Малък е този град Давидов, малък е Витлеем. Но е на радост на мир носител, от Бога благословен. Там планина Търщи, това е бедно село, а в селото малка църква, църквата е Бог. А в селото църквата малка, малък е Витлеем. Има в душата радост неземна, всеки ново. Църква и Твоя дом. Всяка душа греха да остави и да напусне Содом. Който сърцето си днес отвори, той става Витлеем. Светлия дух ще му проговори и ще е благословен. Малък е този град Давидов, малък е Витлеем. Но е на радост, на мир носител, от Бога
благословен. Казвайте друго. 314. Слава, Владо, дешна всі, Господи!
Those
гласиха рождествените песни. Има и други сигурно. Днеска ще направим изключение, няма да караме наред. А ще четем местата, където се говори за раждането на нашия Господ Иисус Христос. Ресоният ни излезе от кесара Августа заповед да се направи преброяване по цялата земя. Това преброяване беше първо, когато Кириний управляваше Сирия. И отиваха всички да се записват всеки във своя град. Тръгна Йосиф от Галилея, от града Назарет за Юдея, за града Давидов, наречен Витлеем, понеже беше от дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, сгодена за него жена, която беше непразна. А когато бяха там, дойде и време да роди. И роди своя син първенец, пови го и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в страноприемница. Тая същата страна имаше пастири, които нощуваха на полето и пазеха нощна стража при стадото. И ето яви се пред тях ангел Господен и слава Господня ги осия, и се изплашиха твърде много. И рече им ангелът, не бойте се, ето благовестя ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидо Спасител, който е Христос Господ. И ето ви белег, ще намерите младенец, повит, лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела множество воинство небесно, което хвалеше Бога и казваше: слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволени. Когато ангелите се отидоха от тях на небето, пастирите си рекоха един другиму: да идем до Витлеем и да видим случилото се там, за което ни възвести Господ. И дойдоха бързешком и намериха Мариам и Йосипа и младенеца да лежи в яслите. И като видяха, разказаха каквото им бе възвестено за този младенец. И всички, които чуха, почудиха се за това, що им разказаха пастирите. А Мариам спазваше всички тия думи, като ги слагаше в сърцето си. И върнаха се пастирите, славейки и хвалейки Бога за всичко, що чуха и видяха, както им бе казано. И сега от Матея ще прочетеме малко. А когато се роди Исус в Витлеем юдейски в дните на цар Ирода, ето, мъдреци от изток дойдоха в Йерусалим и казаха: де е родилият си цар юдейски, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним? Като чу цар, Ирод се смути и цял Йерусалим с него. И като събра всички първосвещеници и книжници народни, питаше ги: де трябва да се роди Христос? А те му казаха: в Витлеем юдейски, защото тъй е писано чрез пророка: и ти, Витлееме, земя Юдина, никак не си най-малък от Юдиното воеводство, защото от тебе ще излезе вожд, който ще пасе моя народ Израиля. Тогава Ирод тайно повика мъдреците и узна от тях точно за времето, когато се е появила звездата. И като ги изпрати в Витлеем, каза: идете, разпитайте грижливо за младенеца и като го намерите, обадете ми, за да ида и аз да му се поклоня. Те изслушаха цара и заминаха, и ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и се спря над мястото, дето беше младенецът. И като видяха звездата, те се зарадваха и твърде голяма радост. И като влязоха в къщата, намериха младенеца с майка му Мария и паднаха
Та му се поклониха и като отвориха съкровищата си, принесеха му дарове – злато, ливан и смирна. И като получиха насане откровение да не се връщат при Ирода, те заминаха по друг път за страната си. А след като си отидоха, ето ангел Господен се яви на сън Йосифов и каза: «Стани, вземи младенеца и майка му и бягай в Египет и остани там, докле ти кажа, защото Ирод ще търси младенеца, за да го погуби». Амин. Я моля за седните. Тук в Новия Завет забелязваме това, което Израел беше загубил. Директното ръководство на Бога. Общението на живия Бог с човеците. На определено време и в Израел Господ говореше директно с хората. Така говореше с Ной, така говореше с Йов, така говореше с Моисей, така говореше с сина на Авраам Исак, така говореше с Яков и така се откриваше на човеците. Но когато човеците се отклониха от вярата и престанаха да слушат Бога, тогава Господ им даде свещеното писание. Даде го първо на Моисей и след това на Божите пророци, на които продължаваше да говори, а те трябваше да предават както Моисей, така и пророците, да продължават да предават Божите думи на народа. Но преди да дойде Господ, а и преди Него имаше моменти, когато много време нямаше пророческо слово. Нямаше директна връзка с Бога. И ето сега Господ говори на чужденци, не на евреи. На чужденци, които идват от Персия. Той му открива, че ще се роди Божия цар. И ги води с една звезда. За съжаление, аз съм слушал, слушал съм от амвоните, че тия човеци били астролози и гадали по звездите. От евангелски амвони съм слушал тая лъжа. Никакви астролози. Още Валаам пророкува за скиптъра и звездата, която ще свети над Израел. Астролозите се опитват да докажат, но всички белези показват, че това не е звезда. Защото звездата не се, никоя звезда не се движи насам-натам, спира, па после тръгва, после се връща обратно, такива звезди на небето няма. Лично за мене не е писано, но аз говорям, че това е бил ангел Господен, който е водил тия мъдреци. И така излезе заповед и всичко това става по Божията наредба, за да могат да се изпълнат писанията, че Исус трябва да се роди в Битлеем, че Той трябва да се роди в града на Давид, защото Негото потомство е от Давид. Не се разбира в родословията, нали, директно, че става дума за Давид, но се казва, че Мариам е от Давидовия род и че той ще бъде от Давидовия род, а тия
летописи, тия, които са написани в Евангелията, са дадени повече за Израел, защото водят до Йосиф. Има много неща в Библията, които са така замъглени, че евреите да не могат да ги разберат, защото ако знаеха истината, вие знаете какво щеше да се случи. Ангелът каза на Йосиф, защото Ирод ще го търси да го убие. Ние знаем от Евангелията, че Йоан Кръстител също живя в пустинята. Но не е писано в Библията, че Ирод е търсил и него да го убие. Някои читат, че Ирод е убил баща му. Но не е могъл да намери така, тълкуват, нали, по писанията. Можеше ли всемогъщия Бог да ликвидира Ирод и да направи така, че да се може, но не го прави? Защото човеците имат свободна воля. Няма да стане и няма да изпълни молитва, която Господ казва, моля ти се, ликвидирай го този президент или оня министър или оня грабител. Няма да стане. Бог е дал свободна воля на човека, докато той е жив, да бъде добър, смирен, кротък, послушен, добродетелен или да бъде, да стане на звяр. Дал му е тая възможност. И понеже човеците се извратиха много, затова, а Бог ги обича тия грешници, Бог прати своя син да се роди от девица, съвършен, чист, за да може Божия дух да върши чудесата чрез самия него и да бъде пример за подражание на човеците. И той дойде, за да донесе мир на земята. И аз знам, че много години имаше конгреси за мир по целия свят. И мир нямаше. И ние сме чували много често един брат да цитира тия думи, и тук няма мир за нечестивите. Така казва Господ. Защото светът е като развълнувано море, което извърля само тиня и кал. Пуснете си телевизора и ще видите оттам само тиня и кал. Тиня и кал. Убийства, кръвища, разврат, това е. Рекламират се, децата гледат и знаете докъде отива всичко това. А той дойде да ни донесе святост, да ни донесе чистота. Да ни донесе чистота. Святите хора по това се познават, че те са чисти, че те носят със себе си кротост, мир, благоухание и така. Стават приятели, а после и роднини, а след това и деца на всемогъщия Бог. И затова Исус дойде на земята и търси приятели. Той дойде да ги потърси при бедните, при пастирите. В обора се роди, в кошарата, а не в царския дворец. Разбира се, има и царе, които също са били новородени и са станали Божии чада. Но примера, който Бог ни дава, е за нас, които сме повярвали, че Той търси ония, които са бедни, сиромаси, гладни. И затова има такъв обичай в християнството, поне на Рождество Христово, да се огледаме около нас, дали има гладни хора.
за да има хора, на които да им занесем една погача или една баница или нещо, да ги зарадваме, или един шоколад. Затова е добре всички ние да го направим. Благодаря на Бога за една сестра от Англия и едно семейство от Германия, че изпратиха една малка сума. И така ние преди два дни бехме в едно село Карловско, където има 120 нещастни душички, младежи и девойки. Тия хора дадаха известна сума, за да им купиме някакви подаръци. Не може да си представите как тия хора се радват на бананите, на шоколадчето, на... как се радват на тия малки подаръци. И аз си мисля, че всички ние можем през тия дни, вместо да натрупаме трапезите цели, да не можем да ги изядеме после една седмица, да разделиме това, което ще сложиме на Рождество с съседите, с роднини, с ония, които са по-гладни и тъжни. Овчарите се оплашиха. Има хора, които мечтаят да видят ангел. Обаче те не си дават сметка какво значи да видиш ангел. Един ангел се яви на любимия ученик на Исус Йоан. Йоан падна на земята пред ангел. Тук овчарите се изплашиха, изтъписаха от силата и от величието на един ангел. Но той им заговори, не бойте се. Затова, ако ви се случи и вие да видите ангел, не бойте се. Не бойте се. И ангела възвести една толкова велика вест, която ние, човеците, не можем да я оценим. Ние не можем сега да я оценим. Дай Боже всеки един от нас да устои до край. Да устои до край. Там на това село, при тия хора, има 30 души обслужващ персонал. Може да си представите с какви хора там работят. И за съжаление, заплатите им са под 500 лева. Дори минималната заплата. Тия хора работят с тях. И някои от тях беха докоснати. Една от жените дойде и казва: почина баща ми. Но когато си отиваше изведнъж, се развика: светлина, светлина, виждам светлина. И ме пита женицата, нямат представа хора. Къде ли е отишла душата на баща ми? В светлината, бе, сестро. Отишла е душата му в светлината. Но жалко е, че в такива моменти ние трябва да имаме със себе си Евангелие. На такива хора, които търсят да им се даде едно евангелче, да почнат да четат. Да почнат да четат. И затова ви казвам на такива сега, около празниците, приятели или не се притеснявайте да кажете. Ще кажем или няколко думи, ще кажем, разбира се. И така, Бог е светлина и Той иска от нас всички тия и деси, и криси. Исус иска да бъде твой приятел. Иска. И ти трябва да искаш да му бъдеш. Да, точно ти. Такива като теб и не само ти. Той иска да бъде приятел и на президента на България, и на министър-председателя.
Но ако те не искат, не става, не може. Нали? Той предлага приятелството. Роди се приятела на човеците. Не само приятеля, защитника, спасителя на човеците. Това не можем човеците да си го представим, какво значи спасител на човеците. Много ме заболя, когато отидахме при едно, аз съм ви го казвал много пъти, ще го повторим, едно умиращо младо същество на 21 година с детенце на една година. И питам бащата, имате ли Библия? Ето я в библиотеката. Вярвате ли, че Исус Христос е Син Божий и че Той може да изцели дъщеря ви? Не вярвам. А искате ли да повярвате? Не искам. Обръщам се към майката. Вярвате ли, че Исус може да изцели дъщеря ви? Не вярвам. Искате ли да повярвате? Не искам. И отидах при болната, тя се мета на кревата. Върти се назад. И аз си казвам, момиче, сега Господ ще ти даде знак. Аз ще се помоля и аз съм уверен, че Бог ще спре болките. И ти няма да чувстваш болки, за да можеш да поговорим. И се помолих аз, Господи, запрети на този демон на рака да не я мъчи, да спрат болките, за да може да поговорим. И тя казва, а, спреха Бог, нищо не ме боли. Момиче, усети ли, видя ли, че Господ е тука и Той може да те изцери и да унищожи тия ракови болести? Вярваш ли, че Исус може да те изцери? Не вярвам. А искаш ли да повярваш? Не искам. И тогава в мен една страхотна мъка дойде в сърцето. Тоя баща, тая майка и тая дъщеря сега, предполагам, са видяли какво са направили. Защото те бяха по-възрастни, това беше преди 50 години, може би. Сега са видяли какво са направили. Най-големото престъпление на човека, най-големото, не е разврат, не е убийство. Това най-големото престъпление е отхвърлянето на Божията милост. Отхвърлянето на Божията милост. Той ти я предлага, той иска да ти стане приятел, а ти казваш, че той е лъжец. Защото оня, който не вярва това, което е писано тук, той обвинява Божия дух, обвинява Исус, че той лъже. И така ангелите се явиха и казаха на пастирите. Те веднага отидаха и се поклониха на младенеца. Аз си мисля, че ако ангелите бяха отишли при високо поставените книжници, фарисеи и първосвещеници и бяха им казали, роди се Месията и се намира в един обор, те сигурно щеха да се изсмеят. Щеха да се изсмеят и нямаше да отидат да му се поклонят. И затова Господ знае на кого да каже, за да отиде, да отидат и да му се поклонят. И освен ангела, пастирите чуха и един хор от ангели, който пееше във висините. Слава на Бога! И тук естествено малко са го нагласили преводачите между човеците благоволение и са съкратили една дума. Между човеците, в които е Божието благоволение. Мир на земята.
И затова ние сме свидетели, вече няма такива конгреси за мир, конгреси, но преди, по време на комунизма, имаше много често конгреси за мир. И аз съм слушал от хора, които евангелистите малко ги презират, нали? Но аз съм слушал в Александър Невски, когато проповядваше епископ Николай или някой друг, или Толешков, или някой друг, казваха: днес има конгрес за мир в Хелзинки, но княза на мира е изпаден от там. Княза на мира го няма в този конгрес. Ето го княза на мира. За съжаление има държави, в които княза на мира е изгонен. Когато станало някакво големо происшествие в Америка и там избили маса деца в училището, дошли при, мисля, че при дъщерята на един от евангелизаторите и я попитали: защо го допусна Господ? Дошли някакви от управниците и тя отговорила: ми защото вие го изпъдихте от училището. Вие изпъдихте Господ от училищата. И сега се оплакват. Нали, децата в училищата били агресивни, невъзпитаните. Защо? Ма защото изпъдихте княза на мира от училището. Вие го изпъдихте. Затова е така. А някой питат, нали, жалко е, нали, брат Кръстио, минахме там през тех, защото чухме, че се развеждат. Защо бе Кръстио? Защо? Защото тя ми се налага и аз се налага. И накрая, и аз на една страна, аз на друга. Защо? Но вие сте християни, ама сте изпъдили княза на мира от дома си. Вие се молите да бъде волята ти, но и един и другия вика: моята воля ще бъде. Няма да бъде твоя. Моята воля, да бъде волята ти. И ето, и тук видяхме, деси, не се притеснявайте, това е демон в нея. Иска да бъде волята му. Иска тук да бъде размирие. Иска да се караме. Иска едни да вземат нейна страна, други против. И ние, ние други да съдим и да се обвиняваме. Нейните роднини са извършили гнусен грях на Деси, ама страшен грях. Това ми е открил Господ и казва: Деси няма да бъде освободен. Бащата и майката не искат да се покаят. И горко им на тех двамата да ме чуят какво ще бъде с тях в съдния ден, защото са видели мъката на дъщеря си и не искат да се покаят. Не искат да се покаят и занимават с окултизъм и с глупости, и ето го резултата. Има, ние четеме тук, че това, което говореха, нали, ангелите, майката само слушаше и всичко слагаше в сърцето си, т.е. всичко това го запаметяваше. В същото време от Персия тръгват мъдреци по откровение от Бога. Ето, Господ престана да говори на Израел, но почна да говори на езичниците от Персия. И им казва, че се изпълнява пророчеството на Валам. Изгрява звездата над Израел. И тази звезда означава, че ще се издигне цар, жезъл, над Израел. И те тръгват да му се поклонят. Явно тези хора са вярвали. Редно е, когато една делегация от чужда страна дойде, да речеме, България, тя няма да дойде на село при чичо ми, а ще отиде къде? При президента, или при цара, или при министър. Отива там. И те го правят, отиват като представители на чужда страна.
Но звездата им показва, че царя не е там. Те го търсят на погрешен адрес. Много християни, много човеци търсят Исус Христос на погрешен адрес. Търсят го там, където го няма. И ние сме свидетели на такива хора, които идват и казват: исках да повярвам, ходих при Ванга. За съжаление, онзи ден едно такова момче, психично болно, каза: познаваш ли Ванга? Викам: не я познавам. Съжалява, че аз не познавам Ванга. Какво означава това? Демона, който е бил във Ванга, е съкрушил това същество и тоя неща. Защото родителите са търсили Бога на погрешния адрес. Други го търсят при екстрасенси. Трети го търсят по разни други неща. Ще ми се разсърдат братята православни, но това е истината, че много християни търсят Христовия дух не там, където е. Казвам ви, нали, от опит ви казвам, виждам на Петдесетница, когато е слезнал Святия Дух и когато свещеници трябва да кажат народ: да се молиме Святия Дух да ни изпълни, те взимат орехови шуви и казват: ето и Святия Дух. По едно листо от орехите и хората си го взимат, носят го дома и чакат това листо да им даде здраве и изцерение. Занасят на болния листото и чакат изцерение. Не е само това. Тая орехова шума е осветена. Аз вярвам, защото пише: всичко се освещава чрез молитвата. Освен това, Исус казва, че всичко в Божия храм се освещава от кой? Оня, който го обитава. Кой обитава Божия? Ми Божия дух. Тия неща са осветени. Но те не са духа. Те са материя. Осветена само материя. Други разчитат на върбовата клонка и занесат, за да изцерят човека. Други на здраве. Да занесе, да изцере болния. Нема да стане. Защо? Защото духовното, небесното е заменено с материално, с земно. Аз знам, че за това ще ме обвиняват. Ти ли бе, ти ли си най-големия? Но човеците търсят там здравето. Други пък отиват в православните църкви и почват. Аз бех в Света София, когато един свещеник, Веселин там, е така, с ръцете по иконите. И той вика: стига сте събирали праха по иконите, бе! Какво търсите? Енергия. Те пък търсят енергия. Слушах един професор, имаше предаване, Палюшев, много известен целият свят професор, който е астроном. И него го питат: има ли енергии, вика, и сили в Вселената? Той се усмихна и вика: ма той е пълно с енергия и сили, бе, хора. Може ли тия звезди, планети, тия галактики така да фърчат без сила? Той е пълно с сили. Ами нали оттам, от тия сили, ние може да черпиме и да... Ама нищо не може да черпите, бе. Всички тия сили са определени къде да отидат, какво да правят, коя звезда, къде да я държат и да я... да я водят. Има сили. Ето още един погрешен адрес. Търсят Бога в биотоковете и в силите. Има ли сили? Има. Обаче дяволските служители имат ли сили? Имат. Симон Магьосник какво направи? Направи магии. Преданието казва, че той се е дигнал във въздух. Копърфилд, сестра ми казва, че нейния внук в Африка са го видяли, че лети във въздух. Има ли сили? Има. Само че когато преданието казва, че когато Симон Влъхва летел така над хората и се издигнал по-нависока, по-висока апостол Павел казва: Сатана, пусни го! И той паднал долу и свършил.
Може ли Сатана да дигне и да носи река? Може. И аз вярвам, че не Бог е грабнал Ванга, а дявола я грабнал и я фърлил там да и ослепи очите. Можете да ви се представите, че Божий ангел, Божия дух ще ослепи очите на някого. Може ли да си го представите? Но аз съм усещал, аз съм ви казвал, когато отивахме към дома на Мария Вирчарева, че нещо ме грабне и ми свърли на няколко метъра на страна. Нещо, аз вярвам, че е Божия ангел. И там, където бех, падна една покривна конструкция и щеше да ме смажа. Ако не бех и свърлен на няколко места. Вярвам, че това е така. И така, скъпи приятели и слушатели, защото знам, че ни слушат от много места, според некое там изследване, около 3500 души ни слушат нашите предавания. Потърсете спасение на точния адрес. Точният адрес се казва Господ Исус Христос. Не е имало. Няма да има. И сега няма. Друг адрес за спасение на душите на човечеството. Господ Исус Христос. Той няма друг. Този младенец, който се роди в Витлеем, той е нашият спасител. И така, Ирод каза на хитрия Ирод, каза на мъдреците: идете, проучете, вижте къде е, тъй аз да му се поклоня. Тъй аз да му се поклоня. Мислите ли, че щеше ние да му се поклоня? Не. Немаше ние, защото ангела казва, че ще го търси да го убие. Затова се интересува. Затова пита. И понекога ние сме наивници и когато некои ни иска информация за некои християни, ние готови сме. Да, той идва на нашето събрание, той е много духовен, той има откровение и така нататък. И не знаеме на кой ги предаваме тия неща. А мъдреците, понеже имаха директна връзка с Бога, тия езичници имаха откровение от Бога да не се връщат по същия път и да не казват нищо на Ирод. Имаха откровение. А ние имаме ли откровение, когато ни викат и ме разпитват за некои да кажа, нямаме. Защо? Защото Свети Йоан Златоуст казва, когато човеците в Стария Завет загубиха директния разговор, директната връзка с Бога, Бог им даде писанията чрез Мойсей. Бог им даде писанията чрез Мойсей. Когато християните загубиха директната връзка с Бога, тогава казва Свети Йоан Златоуст, Бог нареди на четиримата евангелисти да им даде писанието. Разбирате ли какво казва един православен светия, за когото некои говорят, че не бил светия, защото бил мразил евреите. Абсолютна лъжа. Ето, казвам го, абсолютна лъжа. Може ли един светец да мрази евреите, като знае, че Дева Мария е еврейка, че Исус е евреин, че апостолите са евреи, че първите 3000 души повярвали са евреи. Са евреи. И той казва, и християните направиха същото. Един православен, нека ме чуе патриарха и тия, които говорят, и които са против кръщение Святия Дух и против дарбите. Християните направиха същото. Първите християни имаха директно ръководство от Божия Дух. Исус не им каза, ще ви дам писания. Той им каза, ще ви дам Святия Дух. Стойте в Йерусалим, ще се облечете в сила. И той
Божия Святи Дух ще ви припомня всичко, каквото съм ви говорил. И първите християни слушаха Святия Дух и Той ги ръководеше. И много от древните светии, докато 300 и не знам коя година беше там, пишат, сега не си спомням някои от тях, Бог директно ръководеше християните, чрез Святия Дух. И почти всички християни, почти всички, някой ден ще ми го извада, това са светии в първи век, в втори век, в трети век. Светии, които са канонизирани светии. Те твърдат, че първия век християните директно са били водени от Святия Дух. Те не са имали писания, те не са знаели да пишат. Те не са знаели да четат и да пишат. Директно са били водени от Святия Дух, както и апостолите. Апостолите четеха ли Евангелието? Некои от апостолите четеше ли, отиде някъде в някаква синагога, отваря и почва да чете. Исус така, Исус иначе, Исус каза. Директно се ръководи от Святия Дух. Какво е това директно ръководство, което днес се отвърля? Кръщението със Святия Дух, което директно се отвърля. И казват, това кръщение не е от Бога. Кое е от Бога? Кое кръщение е от Бога? И затова св. Йоан Златоуст казва, и затова Бог видя, че тия човеци, Той иска да общува с тях, Той им прати Святия Дух и те се оплашиха, не искат да общуват, не признават това кръщение и затова им даде евангелистите да напишат 4 евангелия, за да имат това, което Исус е говорил. А иначе Исус щеше да ни припомня директно чрез Святия Дух е тия неща, Святия Дух щеше да ни ги открива. Ако директно Святия Дух беше в нас и ни ръководеше. Тогава Той им даде писанията. И същия свети Йоан Златоуст казва. И това е втория шанс за човеците да не го изпуснат, но да хванат това писание, което е цялото писание, е Богом вдъхновено, за да може да се държат. Но пак и той, а и аз ви казвам, имаме нужда от директно ръководство на Святия Дух. Имаме нужда. Има в България някаква книга е писала някаква много православна християнка, която твърди, че кръщението с Святия Дух, че говори на езици, че всичко това е измама и лъжа и не си дава сметка за къде е тръгнала. Тя е тръгнала на погрешния адрес. Има голяма опасност. Тя и уния, които и повярват, и вярват, че говоренето на езици от дявола, да похулят Святия Дух и както каза Исус, не аз, да не им се прости нито на този, нито на онзи свят. Нито на този, нито на онзи свят. И затова, като говорим за рождество, трябва да споменем и за раждането на църквата. Като говорим за рождената дата на Господ Исус Христос. Брат Трайчо ми разказа на времето, царство му невесто, че го арестували в едно село, говорил на хората за Бога, и кмета му казал, как ще докажеш, вика, че Исус е съществува? Ми много лесно. Как? Еми, на гърба ти за тебе пише. Той се обърна, какво пише? И гледа календар. И той вика, пише 1965 година от Рождество Христово.
Не е верно, това е от новата ера. От кога почва новата ера? Некои са се опитали да премахнат тази дата. Първо рабите се подмамили там от някакъв пророк Багдад и той им казал, че техния месия идва на тая и тая дата. И те трябва от тая дата да сменят календара и календара на християните да не важи вече. И се облекли всички в бели галаби, им вика там, дрехи, качили се по покривите, чакали цяла нощ да дойде, ама той не дошъл. И от тогава в Багдад започва друго летоброене. От датата на прехвъркването. Един много голем светец отишъл при краля на Франция и казал: аз съм написал много по-хубаво евангелие от това, което евангелистите са написали за Христос. Ако Франция приеме моето евангелие и започне летоброенето от моя рожден ден, Франция ще стане рай на земята. Добре е казал император. Остави евангелието да го прочита и ела след един месец да приеме твоето евангелие с голямо тържество. След това ще те заховеме на кръста и в третия ден, ако възкръснеш, няма проблем да приеме твоето евангелие. Обаче светеца не се е появил. И днес има такива проповедници и такива велики заместници на Господ Исус Христос и пращат човеците на погрешни адреси. Пращат ги на йоги, на рейки, на тия какви беха източните религии. Не религия, а спортове там. Карате. И още не знам какъв беше там. Кунг-фу. Кунг-фу. И тук не го искам, брат. Един брат казва, той е тренирал и казва, трябва да ти кажа, че това е идолопоклонство. Ако вашите деца отиват на тези източни религии, стават идолопоклонници. При започването на тренировката, всеки състезател е задължен да се поклони на създателя на кунг-фу, на какво е там, да му се поклони и да почне да тренира. И вие сте видели по филмите. Какво е това? Идолопоклонство. И апостолите на Първия апостолски събор написаха да се пазите от идоложертвено, от блудство, от еди какво си. А това е идол, идолопоклонство. Кажете на децата си, вчера, т.е. онзи ден, не вчера, онзи ден, отиваме в Хисара, гледаме, нали, една такава елха и отгоре една такава петолъчка. И казваме на една наша сестра, която Бог е изцелил от рак. Преди години ходихме, тя служи в училище и викам, знаеш ли какво значи това, тая звезда? Иштар. Звездата на магиосницата Иштар. Ма ние не знаем, веднага ще я махна ви. Ще я махна. Обаче това се прави умишлено. Срещаме деца с дрехи, петолъчки. Няма значение каква е петолъчката. Червена, зелена, синя, бембена, черна и Иштар. Иштар. Кланете се на Иштар. Защо, какво правят тия родители? Пращат децата си на погрешния адрес.
пращат децата си на погрешния адрес. Тогава вика, ще сложиме тая звездата на Давид. Тази звезда не е на Давид, да знаете. Тази звезда също е окултна. Звездата на Витлеем не е нито с 3, нито с 4, нито с 5 лъча. Тя е с хиляди лъчове. Вижте там при ясно небе, нощно време, има ли такава звезда? Петолъчка, шестолъчка. Има ли такава? Тя пръска светлина всички посоки. Това е звездата, която е светила и е показвала пътя на мъдреците. Господ да ни благослови и да ни отвори очите да виждаме Витлеемската звезда, която ще ни заведе на точния адрес. А точния адрес се казва Господ Исус Христос. Витлеем, покаяние, новорождение, кръщение със Святия Дух, освещение, стремеж към освещение, защото нищо нечисто няма да влезне в Небесното царство. И аз го проповядвам и вечерта ми звъни телефона, една сестра се обажда от Стара Загора. Брат Петре, слушах вашето събрание и ти каза, нищо нечисто няма да влезне в Небесно Цар. Викам така, аз го проповядвам и това истина. Ще влезне, брат Петре, ще влезне. Много нечисто ще влезне. Вие вярвате ли, че нещо нечисто е? Но няма да влезне. Тогава небето ще стане нечисто. А така няма да влезне. Некой може да е много нечист. Ще мине през огън. И той огън може да е рак. И той огън може да е друг огън. Ще го прекара през огън и ще го очисти. И тогава ще влезе. Неме от калта и тината направо в небето. Не става. И така нека и ние да посочваме пътя на хората, като тая звезда, да отиват и да се молят. Е, който от вас има възможност, препоръчвам му да отиде до Витлеем. Да види мястото, където се е родил нашия Господ Исус Христос. Но, за разлика от времето, когато Исус беше в яслата, сега Исус е в яслата на всеко вярващо християнско сърце. Приемете го във вашата ясла, за да живее във вас. Той каза, че ще дойде с Отца и Святия Дух и ще направи сърцето ни жилище. И ние си казваме, как в нашето сърце може да се помести Исус Христос, Святия Дух и Бог Отец, нали, Твореца на Вселената. Не знам как, но го вярвам. Не знам, но го вярвам. А апостол Павел пише до Ефесяните ли беше, да се всели във вас Христовия Дух. Да се всели във вас Христовия Дух. И дай Боже да намериме Витлеем и нашите домове да станат Витлеем. Както тая песен, нали там аз съм записал, но пак някой една думичка само я изменил. Тая дума беше, тая песен беше ми дадена като песен на коледарите, на тия, които ходят във всеки дом и пеят. Нали, нема Коледа да не се заблуждаваме. Децата там казаха, знаете ли какъв празник е? Коледа! Само едно е тъй, Рождество Христово. Едно. И така там е записано следния стих. Майко, моли се Бог да направи и този дом
и този дом. Но там е написано и твоя дом. Нали? Всеки дом, където влеземе той да стане Битлем. И този дом, и този дом, и този дом. И като отидеме в някой дом да се молим и пееме, Майко, моли се, Бог да направи и твоя дом Битлем. Така че да се молиме всичките ни домове на християните да бъдат Битлем, да не бъдат Содом и Гомор, да не бъдат нещо, което не е заговорено, да не бъдат вътре войни, крамоли, но да има мир и слава в висените на Бога. Има много да се говори, но една пословица казва: многото говорене е сребро, а мълчанието е злато. И затова ще се помолиме Господ да ни даде мъдрост, кога да говориме, кога да мълчиме. Тук няма сега бележки. Ние обикновено се молиме за много хора, обаждат се хората, има нужди. Брати и сестри, нека да се помолим за тези хора в нужда. Опа, добре. Елена, майката на сестра Румяна, страда от тежка форма на деменция. Бог да й подари спасително покаяние и да й цари. Михаил, синът на Деси и Наско, Бог да го пази, да му даде кротък дух и да доведе до покаяние учителката, която го тормози и унижава. Сестра Диана, да за освобождение и целени от болки в таза и стъпалата, и майка и Мария, която е болна от Паркинсон, сестра в Господа. Паркинсона е демон, трябва да бъде изгонен. Мария трябва да отиде в църквата, където се събират, където се молят, за да бъде освободена и развързана. А ние ще се молиме за Елена, за Михаил. Доколкото знам, той е тормозен за това, че се е родил в България. Се намира в Германия и тая фанатизирана учителка чита, че както и някои западни държавни ръководители читат, че българите са много лоши хора. И когато бехме в Лион и с брат Павел, брат Пламен се молихме за една алжирка, която имаше гангрена на крака, как се казва това, бюргер. И Бог е и цари, и тя отива в църквата и почва да скача и да слави и казва: да, българи се молиха за мен. И пастирът казал: няма да прославиш българите. Ние знаем какви са българи. Тук няма да прославиш българи. И само след една седмица ни поканиха да се молиме за една жена болна от рак, която с две маркуча в носа, с една бутилка диша от кислород и вече умира. И се оказа, че тя е неговата тъща. Неговата тъща. Да се молиме за изцелението й. Молихме се и Бог е изцели. И тогава, как се казваше, кръстил ли беше от Силистра? Едно семейство имаше от Силистра оба. Снежана и Пламен. Освен Пламен. Снежана. Не бе.
Снежа. Снежа. Не, не, във вас живяха няколко дни там. Не си спомняш. А, и Кошо, да не. Кошо, Кошо. Кошо отива на църква и казва: ние мислихме, че българите са само лоши хора. Ама трима души от България сега възстановиха авторитета на България. Ама защо мислите, че сме лоши хора, бе? Ма защото така са ви наговорили, така са ви казали, че българите сме много лоши хора. Е, има някои, които казват: аз съм българин, и вършат поразии там по Европа, но знае се за кои става дума. Да се молиме на Бог за премахване на тормоз от шум от съседите над нас апартамента. Моля ви, молете се на Бог да ми прости греховете и да ме изцери, теменушка. Да ви кажа право, и на мене много ми е неприятно. Точно в неделя моите съседи трябва да си запушам ушите. И това е цяла година. И не направиха ли го това, не украсиха ли го това апартамент. Всяка неделя гърмат. И какво да ги правя? Да се молиме Бог да ги благослови. И не се интересуват, че е неделя, че хората си почиват, че и не само мен, той целият блок гърми. Големи специалисти. Режат стени, преправят, а то това е незаконно. Защото това резане на стени отслабва целият блок. Тук режат, там режат. И като друсне малко, и после воля, ли какво стана. Добре, ще се молим за тия душички. Ако пък има някой, който да каже нещо, аз искам да благодаря на Бога за това, че преди много години, не знам да ги, преди 62 години, преди 62 години, Господ ми проговори точно на Бъдни вечер. Но тогава Бъдни вечер беше 6 януари. И през нощта сънувах сън. Сънувах сън, че се изкачвам по една планина и там едни мои приятели: Пешо, върни се, бе, върни се назад, бе. Не, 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 не. Аз трябва да се кача на планина. И като стигнах до планината, пред мен един бял самолет и чувам глас от небето: ще полетиш на този самолет, но преди това трябва да се научиш да се трудиш като пчела. И във въздуха ми дах една пчела, голема пчела, да се научиш да се трудиш като пчела. Явно Бог не обича мързеливите, а иска да бъдем трудолюбиви. Иди при баба ти и кажи да ти даде двете свещени книги. И в сана аз отивам при баба ми и тя ми дава една книга. Аз отварям тая книга и тя цялата свети. Но освен че свети, излъчва и топлина. И светлина, и топлина. И чета: тази нощ, отварям и чета: тази нощ в Давидовият град Битлеем се роди едно дете. Това дете е спасителят на човеците. Отварям следващата страница и виждам един мъж седнал на един камък в пустинята. И това беше. И по-късно видях тая картина в Третаковската галерия Исус Христос в пустиня. Научи се първо да се трудиш като пчела, а после знай, че ще минаваш през изпитание. Както Исус мина, отидах на другия ден и казвам: бабо, имаш ли свещени книги? Имам. Какви книги имаш? Библията и житията на светиите.
Ми сънувах сън. Какво сънува чадо? Ами сънувах, че тая нощ се е родил спасителя на човеци. Аз се прекръсти и вика, мамичката нема да му пропадне слово. Абе ти знаеш ли днеска кой ден е? Му отде да знам. Ма днеска е Рождество Христово, бе. Вие чувате ли, че аз съм бил на 20 години, 22 години и не съм знаел, че е Рождество Христово. А какво съм знаел? Коледа. Днеска е Коледа. И аз питам онзи ден, ето Патрико ще ви каже. 100 души викат. Питам, какъв празник е след няколко дни? Коледа! И целият народ български знае, че след 5 дена е Коледа. И малцина са, които знаят, че е Рождество Христово. Това сме ние, християните. Ние. Казвам го, съжалявам, че го повтарям толкова пъти. Отива в Александър Невски на Рождество Христово. Нещо се е объркал президента на България. Идва срещу мене, защото от едната страна Жорж Ганчев, от другата, кой беше това? Берон. И той ме Берона е, защото ме доведе Жужи, говорят си на главата. И пристига господин президента. Ние стоиме тримата, те са до мене и той мисли, че аз съм някаква личност нещо, защото двамата ме водят. Не ме водят, ама застанаха до мен. И подава ми ръка и каза, честито Рождество Христово! Аз казвам, честито Коледа! Аз казвам, честито Рождество Христово, господин президент! А той така каза. Президента на България не знае, че е Рождество Христово, а знае, че е Коледа. И затова се успокоявам и казвам, Господи, прости ми, на 22 години аз съм вярвал, че е Коледа, а той е било Рождество Христово. И сега колко ли българи в България не знаят, че след няколко дни целият свят ще празнува Рождество Христово. Рождество на нашия Спасител. А и некои нарочно правят така, че да не се споменава името Исус, да не се споменава Христос, но ще се споменава. И ще се спомене в един ден, когато земята ще се разтресе и тия, които са учили децата, да не се говори за Рождество Христово, а за Коледа, ще трябва да отговарят в съдния ден. Защо? Вие защо не казахте на децата, че на тая дата съм се родил? Защо? И защото партийният секретар забрани да говорим за Христос и за Исус и така нататък. Ще има и хора, които нека ме чуят, които са били отрядници, защото бех на едно Възкресение Христово две редици. Отрадник до отрадник е така, две редици от вратата до алтара. Отрадник, отрадник, отрадник. За да може да мине, нали, патриарха. Моля? Хитлеровата младеж. Хитлеровата младеж. Същото. Страшна работа. И там е пълно в Александър Невски на Възкресение с дипломати от всички страни. И когато свещеник излезна на амвона и каза, честито Възкресение Христово, отрадниците изгърмяха, къде е? И тия хора от целия свят казват, тия диваци ли са тук, българите, какви са? И сега ние се чудим, че във Франция считат, че ние сме лоши хора. Чудят се, защото си вадат извод по тая Хитлерова младеж. Дето изгърмя там и вика, къде е? Къде е? Ще го види всеко око, всяко око ще го види и всяко коляно ще се поклони на младенеца. Това е заповед от Твореца и Господаря на Вселената. Затова нека и ние да се поклоним, докато още имаме тая възможност. Защото като затворим очи, и да се кланаме, няма да има кой да ни чуе. Добре, ако има други нужди, казвайте, сестра Мария. Предлагаме красивото.
Краси. Краси, нашето нещо пак. Пак е запазно. Настинала ли, не знам какво да се молим да вземе. Имайте в предвид нещо, да не се чудите, че по време на християнските празници, Възкресение Христово, Рождество Христово, сатанистите се мобилизират и започват да вършат своите гнусни дела. Мобилизират се срещу църквата, срещу домовете на християните. А ние сме по-наивни християните от тях и им се доверяваме. И затова, пак ви казвам, една мила сестричка е сънувала да го кажа, че в моя дом има дрехи и предмети на Петромир, които трябва да ги свърля на боклук. Разбирате? Дрехи, които трябва да бъдат... Той си ги остави и замина на некъде, остави някакви дрехи и някаква количка и днеска или утре сутринта ще трябва да ги свърля. Очистете домовете си. Петромир му помагаме, но Петромир е съизволил да вика да му се яви лично Сатана. И той си съсипа живота. Съсипа живота на баща си и майка си. Толкова кротки, добри християни, съсипа им живота. И те си заминаха горките. И Господ го развърза, но все още има проблеми. Но ето Господ казва, изсвърли дрехите от дома си на Петромир. Господ е ревнив. Затова предупреждавайте децата си, внуците. Предупреждавайте. Ето Петромир отиде на погрешен адрес и си съсипа живота. Добре, ще се молим. Има ли някой друг да каже нещо? Кажи и сестра, или? За щитовидната жлеза. И за нова рамка. Една сестра от Атина с някаква колая блъска и чупа таза. Да се молиме за изцерени. Да, иска да се помоля. Да се молиме за изцерение. Ако е необходима операция, сега тук искам да ви кажа, че аз съм слушал хора, които проповядват и казват, че те не признават медицината, не търсят помощ от медицината и от лекарите, обаче при такива случаи, ако ти се натроши кръка на парчета, как ще стане? Сам ли ще си наместиш кост? Признаваме медицината, но казваме, че нейните възможности са ограничени. Нейните възможности са ограничени. Аз ще ви донеса нещо да ви го прочета от един професор Лъчезар Аврамов в България. Говори специално за раковите образования. Трагедия е в целия свят с лекуването на рака. Защото не могат да разберат, че рака е демон. Кажи, брат. Да, кажи, ама ела тук, ела тук. Когато има свидетелства, моля ми се, за да може да ги чуват и други хора. Преди две седмици се молих от Христо. Ела тук, ето, ето. Това събрание за Теодора беше в кома. След това химиотерапия. Две седмици беше в кома, събуди се от комата, излезе. Вече започнаха да се възстановяват органите, иначе всички органи бяха отказали. А Теодора в Исул ли беше? В Исул, да. Да, така е. Така ли е? Да. Ето, потвърждава се от две места. Правиха и трахеотомия, или как се казва? Те не ги знам, е ли? И нещата се подобряват. Слава на Бога, слава на Бога. Излезнала от кома, ай Боже. Кажи, кажи, Латин. Самоли за моята другарка, че мога зле от сърцето, не е добре да има сила за Стоянка, за моята. Да? Не е добре да съм. Не е добре Стоянка, да се молиме за Стоянка. Добре? Сърцето, да, сърцето. Добре. Друг, има ли? Не. Няма. Ами... Загана. А?
за Ганка, младост, болна, в момента е с кашля, с температура. Сестра Ганка, като ходи при нея вече на време. Коя? А, ти ходиш при нея да я гледаш? Да. А, добре. Лора, за изцеление. Нужда. Кажи нещо. Само за изцеление. Добре. За мен за изцеление. За зъбите на сестра Цветанка, за Николай, за пълно изцеление. Той е на работа. Той е на работа. Добре, добре. Моли ми за мен за работа, брат. За работа. Още някой имаше за работа. А, ти си за работа, да, за работа. Ами да се изправим. Сестра Ваня, преди да започнем, точно на Рождество Христово, вие ще имате ли събрание? Вторник. Тук ще има, да. Сутринта ще имате. Сутринта на Рождество. А, от 10 часа. 10 часа. Добре, всички да дойдеме на това, да се видиме заедно. 10 часа. Да се видиме и с брат Евгений, с другите. Добре, всички да се... Да се познаваме, да не би по пътя нещо да се изпокараме като християни и да се изложим. Който желая, разбира се, в 10 часа в Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че Ти остави славата, величието, което имаше още преди сътворението на света и дойде на тази грешна земя, за да подириш и да спасиш грешниците, между които сме всички ние. Благодарим Ти, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че дойде и страда заради нас и ни донесе Евангелието. Донесе ни истината за Твоя Небесен Отец и предложението да бъдем Твои приятели и да станем чада на Твоя Небесен Отец и Той да стане и наш Небесен Отец. Благодарим Ти, Господи, и помогни ни и пази ни докато до последното издихане на живота ни да запазим това синовство, да запазим това приятелство, да Ти бъдем верни приятели. Господи, помогни ни. Ние Те молим за тези хора, които сега имат нужда от изцеление. Молиме Те за тази Теодора да я изцериш съвършено. Господи, благодарим Ти, че си е върнал. О, Ти си извадил от кома, но сега Те молиме да възкресиш всички органи и системи в тялото и да заработят нормално, да регенерираш всяка болна клетка. Молиме Те за Теменушка, която проси сега пред Тебе и ние всички заедно с нея Те молиме да й простиш греховете и да изцериш всичките й болести и немощи. Молиме Те за сестра Юлия, да вразумиш нейните съседи, Господи, и моите съседи да свършат тия ремонти, с които тероризират всичките си съседи. Молиме Те за Елена, майката на сестра Румяна страда от тежка форма на деменция. Господи, аз съм свидетел, когато сестра Здравка, която също страдаше и беше загубила вече ума си, Ти я възкреси, Ти я изцери. И доктор Кръстева ме питаше, мозъчните клетки не регенерират. Как се оживиха клетките на Здравка? Не знам как, но знам, че Господ го направи. Можеш, Господи, да направиш същото и с Румяна. Възстанови мозъчните клетки в мозъка, в тялото й и освободи от този демон на деменция. Амин.
Молиме те за Михаил, синът на Деси и Наско. Молиме те, благослови това дете и му подари кротък дух. Но когато хората се го дразнят и го укоряват, естествено е, че той ще се разгневява. Затова те молим и за учителката, която го тормози и унижава за това, че е българин. Вразуми я тази жена да се опомни, защото ние знаеме, че има чудесни българи, святи българи, българи, които са записани имената им на небесата, има, сигурен съм, и такива германци. И ти не ги делиш на имена и на знамена. Молиме те за сестра Диана, за освобождени и целени от болки в таза и стъпалата, и майка и Мария, която е болна от Паркинсон. Също, Господи, смили се! Ето, свидетелствам, аз съм свидетел за Здравка, която лежеше от Паркинсон и беше увредена, и всички клетки беха мъртви за двигателната система, и ти за една седмица я възстанови и цари. Молим ти за тази жена да възкресиш клетките по цялата двигателна система и тя да бъде здрава. Молим те, Господи, сега за всички уния, защото ти знаеш, за които сме ги представили, може би около 500 души много пъти пред теб, да ги докоснеш отново, да ги благословиш, да ги помилваш. Молим те за Криси, Господи. Благослови Кристина, докосни я, Господи, помилвай я да усети Твоята бащинска ръка, да мине през тялото и да я затопли, да я зарадва. Господи, зарадвай Кристина, благослови майка и Розалия и баща и Васил. Молим те за нашите брати и сестри в чужбина, благослови тези братя, които се молят за нас, които изпратиха и средства за бедните, за ония, които в момента на Твоето Рождество трапезата им е празна и ни ги открива, и Господи, за да можем и ние с каквото можем да помогнем на такива човеци. Господи, молим те за тия 120 младежи, момичета, момчета, мъже и жени в Карловско, където са събрани в това общежитие, наранени жестоко от Сатана, увредени, отрудени, обременени. Молиме те, Господи, помилвай ги, води ги към спасение на душите им. Благослови и персонала, който се труди там между тия трудни хора. Дай им сили, търпение, мъдрост. Молиме те, Господи, и за Деси, която започна да идва тук и да смущава събранието. Докарай баща й и майка й до покаяние, и сестра й, да се свестат, да се опомнят. Да се опомнят, да спасат душите им. Господи, помилвай ни, бъди с нас през тия празнични дни и ни дай повече молитвен дух, да се молим за всички Твои люде, повече благоговение едни към други, повече да познаем единството на вярата, защото днес всички, и православни, и католици, и евангелски християни прославят името Ти, и Ти не желаеш да се перчи пред Тебе никой от човеците, защото който и да е той, всички до един, и православни, католици, евангелски християни, сме грешници, за които Ти дойде да дадеш живота си,
Защото единствено Ти си праведния, Господи Исуса Христе. Единствено Ти си праведен. Слава да бъде името Ти. Амин. Молиме Те, благословени са здраве и сили и царини. Защото Ти дойде да и цариш не само душите ни, не само да спасиш душите ни, но да и цариш и душите ни, и телата ни. Подари ни здраве и царение, за да се радваме през тия дни, да тържествуваме заедно с ангелите в небесата и да славим името на нашия Небесен Отец и на Твоя Небесен Отец, който подари на човечеството Твоя възлюбен, единороден Син, да страда, да умре за нас, да ние да живееме вечно с Него. Опази ни да опазим вечния живот. Опази ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно, но да държим Твоето учение и Те молиме. Както някога Отче Святи и Праведни говореше със святите люди, така молиме Ти, изпрати Святия Си Дух върху нас. Алилуя! Алилуя! И говори ни директно, Душе Святи, молиме Ти, изобличавай ни в сън, в нощно видение. Говори ни директно, Господи на силите, чрез дарбите на Духа. Нека на това място да се развиват дарбите, да се усъвършенстват за усъвършенстване на светиите, за усъвършенстване на Божия народ и на Божиите чеда. Господи, благослови домовете ни. Молиме Те, не допускай никой от нашите близки да липсва на сватбената вечеря на Агнеца Божи. Амин. Но молиме Те, привличай ги към себе си, води ги, Душе Святи, като деца в подножието на кръста, за да получават прошка на греховете и царение на телата и вечен живот, и прибавяй ги към спасяващите. Молиме Те за нашите брати и сестри по чужбина, молиме Те за Хавина, молиме Те за Петко, Снежина, Вълко, в Англия, молиме Те, Господи, за Димитър, в Штатите, молиме Те за Сашка, в Канада, молиме Те за Борислав, в Харков, молиме Те, Господи, и за други наши брати и сестри, които са пръснати по целия свят. Около 2 милиона българи живеят по целия свят, но те са наши сънародници и ние Те молиме, Господи, да им помагаш и да ги пазиш от всяко зло. Молиме Те, благослови и нашите управници, давай мъдрост, която слиза директно отгоре. Изобличавай ги, насърчавай ги, сили им давай да отсичат, да отричат, да наказват злото и да поощряват добротворците. Употребявай ги, Господи, за добро на добротворците. Молиме Те, Господи, и за нашите противници, да им се откриеш, да познаят срещу кого са тръгнени. Горките богоборци, ние знаеме истината. Ние ще кажеме, както министъра на отбраната на Израел. Ето, 100 милиона араби тръгват срещу малката държавица от 2 милиона и половина. Но ние знаеме кой е победителът. Победителът е този, с когото е Господ на силите. И ние знаеме кой ще бъде победителът в съдния ден. Победителят е този, който се роди в Битлеем. Той
ще бъде победителя. И затова ние заставаме в този момент на страната на нашия началник, Господ, Спасител и Целител. Негова да бъде славата във вековете на вековете. Сега те молим, Спасителю, молиме те с вяра, че ти тук на това място си с твоя дух. И затова те молим, Исусе, докосни се до всяка глава. Алилуя. Докосни се до всяко сърце. Амин. И молим те, и царявай, и премахвай. Господи, не само хората, които са тук на това място, но всички, които по целия свят ни слушат и гледат, молиме те да докосне сърцата ни на всички тия хора. Алилуя. Да очистиш сърцата ни от всяка сквернота на ума. Да ни възкресиш, да ходим в обновен живот и да ни водиш, като ни държиш за нашата дясна ръка. Нека твоята десница да се докосне до телата и душите ни. Амин. Молиме те сега, чрез силата и действието на животворящия Божий дух, амин, и царява и премахва и главоболия, и царява и синозити, и царява и зъби, и царява и гърла, и царява и трахеи, и бели дробове, и царява и панкреаси, и царява и премахва и язви, гастрити, колити, и царява и кости и стави. Молиме те за тази жена, която има проблем с костите и цария, помилвай я. Молиме те за сестра Цветанка и цари съвършено колената й. Молиме те и за други брата и сестри, които имат дископатии. Намести, молиме те, Душе Святи, дисковете, освободи нервите и премахни болките по гръбначния стълб. Молиме те за уния, които страдат от подагра, и цари, Господи, телата и душите им, и цари черните дробове, и царява и жлъчки, и царява и бъбреце, и царява и простати, и царява и генитали, и царява и кожни заболявания, и царява и душевни заболявания. Молиме те, действай между нас със силата на изцелението. И отново те молиме, дойди, Душе Святи, между нас. Ние призоваваме името на Святия Дух, така както си ни обещал, да чакаме и те молиме за всички дарби на Святия Дух да разцъфнат в българските църкви. Молиме те за директно ръководство. Господи, ние приемаме писанието, цялото писание е боговдъхновено, но ние те молиме директно действието на Святия Дух да бъде върху всяко сърце. Говори, Господи, говори в видения, в откровения, в пророчески сънища, говори директно на този народ, за да може мнозина да се обърнат и да наследат вечния живот. Молиме те, благослови църквите си, престият ни и помогни, Господи, помогни ни всички да се смирим пред Теб, да не се превъзнасяме, че само ние сме праведни, защото истината е, че всички до един сме грешници и имаме нужда от Твоята милост. Помилвай ни, Господи. И сега искаме да Ти се помолим, Творецо, Господарю на безкрайната вселена, с думите, които Твой единороден Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме.
Отче наш, който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Отче, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, Исус Христос, всичко е само, който заради нас човеците, заради нашето спасение, залезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и бе радно за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святой, Господа, животворящия, който Душа и Твоя, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за тези дрехи, които символизират телата на нуждаещи се люди. Една жена се докосна до дрехата Ти и беше изцелена от кръвотечение. Аз съм свидетел, молихме се за Йордан, който беше болен от рак и Ти го изцели само върху една дреха. Едно дете беше мъртво в утробата на майката, молихме се на нейна дреха и Ти възкреси детето. За това Те молиме с вяра, че всичко, върху което се молиме, се освещава от Твоя Дух. И за това, Душе Святи, Те молим, придружавай тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата, да се разпръснат всички врагове на Господ Исус Христос. Да се възвеличи Господ на силите и тези хора да бъдат освободени. Духове, болести и нечисти в името на Исус, напуснете телата, душите, духовете, домовете на тези хора. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Молиме Те за Стоянка, съпругата, молиме Те, Господи, на латин, болна е, смили се над нея, прости греховете и цари главата й. Молиме Те за брат Димитър, Господи, той е между нас сега и Те молиме, подари му спасително покаяние. Бъди милостив към него и цари тялото му. Молиме Те и цари духа, душата и тялото му. Спаси душата и цари тялото му. Молиме Те за сестра Калинка, Господи, и цари я. От това заболяване на кръвта подари спасително покаяние. Молиме Те за всички ония, които ни се обадиха от провинцията, от Стара Загора,
от Добрич, от Варна и с проблеми, от чужбина и с проблеми, и цели ги, благослови ги. Господи, моля те изобилно да благословиш тези хора, които изпратиха известни суми за отоплението, за помощ на уния, които са в потеснение. Благослови ни с нас и в нас остани, Свята Тройце. Амин. Амин. Така, може да седнете. Ако има откровения, видения... Теодора, което е върната от кома. Теодора. От кома да той върна. Теодора, ма. Теодора, да. Ето. Виждам в гръб една жена с дълга коса и така. Със? Дълга коса. И косата е хваната с едно ластиче, някъде по среда. Да. Това виждам. От химиотерапията косата е опадала ли? Не съм я виждал, защото тя в реанимацията. Да, започна. Е, може би го подсказва, че ще поросте много хубава коса. За Михаил на Деси, на Наско и Деси, момчето. Момчето. Виждам една вазичка с три така повехнали цветенца. Еми малко се чувстват и тримата. Но какво е? Трябва да ни унижават и ние да търпим. Но за съжаление и аз не търпа много вече. Някой път търпението си черпа. Господ им даде търпение. Амин. И той знае всичко. А когато се молеше няколко пъти за здравето на всички ни. Да. Малко трудно му се. Появи се една стъклена кана. И вътре има чиста вода, обаче по свърхъсетен начин водата се увеличава. Не се вижда се налива, а просто се увеличава водата в стъклената кана. Чиста вода. Който е жаден да дойде да пие и ще му дам от живата вода, която ще стане в него извор на живот. Ако некой е жаден, ако некой има проблеми при Исус, Исус е жаден. Когато се молеше за дарбите да се извива, да, не само за езици, въобще, чувам това три думи. Чисти съдове трябва. Абсолютно е истина. Не може Святия Дух да живее в нечисто. Очистете сърцата си, осветете се и Святия Дух ще дойде и ще заработи. Как? Пост, молитва, кръвта на Исус, призоваване. Знаем, че има едно средство за очистване на сърцата и умовете ни и то се казва кръвта на Господ Исус Христос. За съжаление има хора, които се присмиват и не си дават сметка какво може да им се случи. Аз съм свидетел на един проповедник, който се подигра с 50-ни християни, които са призвавали кръвта на Исус и викали кръвта на Исус, кръвта на Исус. И той видял във видение, че започнах да говорят на чужди езици и техните езици се биели. Езиците се биели. И неговото заключение, че тия хора са били кръстени с нечисти духове. Аз ми слушах, но не го направих забележка, прибрах се и през нощта сънувах сън. Този човек счете кръвта на Исус за нечиста. Няма да му се прости. След няколко дни падна от един покрив и загина. Внимавайте какво говоря. Защото много непенесатни християни се подиграват с кръвта. Не си дават сметка каква кръв. Това е кръвта на Исус. Наистина трябва да се казва, защото има различна кръв. Има кръв на животни, има кръв на змии, на жаби. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Когато обаче ходим в обновен живот, ако не ходим в обновен живот, няма да стане. Добре, продължавай. Тогава, като се очистим, тогава идва Святия Дух. Иначе не се заблуждавай. Казвам.
За управниците. За управниците. Мислех си да не е от мен, ама ще го кажа каквото чух. Мнозинството е в съюз с нечестивците. Мнозинството е в съюз с нечестивите хора. Ако сме в съюз с нечестиви хора, значи или единият ще обикнем, или другия ще намразим. Така казва Исус. Не може да се служи на двама господари. А ако има около нас нечестиви хора, можем да се молим за тях, може да им кажем, но апостол казва, не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а повече ги, а по-добре ги изобличавайте. Знам, че много хора и вие, и между вас, нали, аз съм работил между нечестиви хора, между богохулници, хора, които съм ми чул, че псуват Исус или псуват Бога, шамароса ги, Господ, нема ги. Поне 4-5 души знам, които напсуваха Бога и за една година изчезнах. Ликвидира ги Господ. Но те са самонадеяни. И тия хора, като са около тебе, те измъчват душата. Но какво да правим? Уповаваме на Бога и търсиме Неговата закрила. Но там... Сестра с проблеми в костите. Да. Таз. Таз. За момент, видях, брат Петър, ти знаеш какво е самовар. Да. Ето какво съм такъв съцемерна. Обаче дали тече от него нещо, дали се сипам, не видях. Повече чай да пие сестрата с проблеми в костите. Повече чай. Сега през зимата, едно чайче, друго чайче. За брат Димитър, който е тук между нас, като се молиш за него, дойде благодат върху мене. Ей, обичате брат Димитър, Господ да знаеш. И сестра Калинка, сега я видях тук. Виждам, тя... Зелена царевица, млечна царевица, обелена така стои, в е така изправен. И да се види, че е млечна царевица заварена. Да, да. Млечната царевица е много полезна за бъбречните заболявания. Много хора варат косата, нали, от млечната царевица, но това може да означава и друго. Друго учение. Не житова царевица. Погледай се какво четеш, какво приемаш, защото и царевицата е храна. Царевицата е храна, но повечето е за добитъка, а по-малко и за човете. Става за качамак, някога са яли кукурузен хляб по време на войната. Става за храна, но нашата храна трябва да бъде от хляба. На живота. От Словото Божие. То сега има царевичен хляб. Моля? Продават царевичен хляб има. Сега има родичен хляб. Дали, царевичен. Защо си казвам това? Защото е пълно сега с литература, която нахълта от Америка, от Германия, от изток, от запад. И в тази литература има неща, които не са по Божието Слово, са отклонения. Точно тия книги, в които има отклонение от Божието Слово, точно тия книги са царевица, а не житова. И тогава, ако един човек се храни само с царевица, или става като праце и се обоява, или се не може само царевица. Разболява се, защото чел съм някъде, учените твърдат, че и нищо друго да няма на тая планета, ако има само жито, човека може да живее само от житото.
завари житов, како вика там, сутлиящи деви, и да яде, и всичко в това зърце го има. И витамини, и калции, и стронци, и не знам кои си, и две стронци да родаря. Но за съжаление сега може би. Но не е страшно. Така че Божието Слово повечко, другите книги може да четете, ама по-малко. Когато се молеше и благодареше на Бога, че е дошъл да ни спаси, виждам раждането на Исус Христос в ясната. Рождество Христово. Да. За Теодора, която е излязла от комата, виждам един будилник с бял циферблат, показва 7 без 10. Има много още живот за нея, да не се притеснявам. За Румяна, която е, трябва да се възстанови, Псалом 22. На мозъка, където е нервната и система умъртвена. Така. Да четат близките роднините Псалом 22. Не само 22, всеки псалом, който прочетете, е голямо и притчите, и въобще всяко слово. Така, за невъздържаната учителка, която обижда ученика. Чувам, считай другия все по-горен от себе си. Това е. За Христина. Чувам тържествена музика. За децата и още изоставените празник, хора. Празник ще. За децата. За изоставените хора в Карловския дом. Псалом 1, Псалом 22, Псалом 121. И всеки друг псалом може да бъде за тяхно насърчение и благословение. Така, за управниците. Значи виждам една Библия така поставена, изправена. Ако искат да имат мъдрост и как да управляват Библията, да бъде тяхната конституция. Така. За изцерение на болните, различни видове болести, дето се моли. И преди се моли, и през цялата молитва се моли за много различни болести и болни. Чувам, Господ е същия вчера, днес и вовеки. Амин. Него да търпи. Това е. Скажи. Миналият път с вас за интернет игрите, е верно, че сме хазарт, където се занимавам. Как е, ела тук частните роди. Ама бавно говори, че... Миналият път, нали, се даде, че се занимавам за интернет игри, които са хазартни. Имам вече майка ми отрече, а това е вярно. Ти? Да, играла съм такива и те имат хазарт някакси. Айми, те майките... Бъде, няма интернет. Ама няма, ти не си само ти. Всяка майка, когато детето и се казва, а не дей да плачеш, не дей, ти пред другите да го запази. Остави я, тя ето иска да изправя греха си, че се занимава с интернет, спираш ти игри. Казвам ви нещо, маса хора са болни от дископатии, защото гледат порно. Това е причината. И ги удар точно там, лукави. И поставите и кости. Каква беше тая Антуанета ли беше? Чухте ли какво стана с нея? Да. Когато каза, изневерявам на мъжа си Бог и цари, и тя почава скача. Идваше тук месеци наред с патерица. Една дума каза.
Поразява кости, този крак. Ама тя нямаше мъж. Моля? Тя нямаше мъж, тя беше разведена. Ето, ама разведена, ама тя каза, че е издевирявала на мъжа си. Може би и затова се е развела. Но си изповяда греха. Ама като си изповяда греха, в мен идва милост към този човек. Ако аз казвам, не е верно, мен се надига гняв. Само да кажа още нещо, имаше едно видение за роднините да не липсват на сватбената вечеря на Агнеца. Една много дълга маса, Исус на централното място и около него хилядно множество. Искам това да ви кажа, че тай Боже, онзи ден занесахме учебници по вероучения. Има една книжка, моята първа Библия, може би сте гледали. Един цитат, нещо, един разказ отдолу, отгоре на български, отгоре на испански. Обаче аз сънувах сън. Неделните училища и в часовете по вероучение ще заразат децата с опасен фарисейски квас. Казвам го да чуе целия свят. Неделните училища и в класовете по вероучение ще заразат децата с опасен фарисейски квас. Правете му сметка какво значи това. Това означава това, което се каза. За да се почитат християните, трябва да считат другите за по-горни. И аз питам сега, православните брати и сестри, считате ли католиците и евангелистите за по-горни от вас? Да, да. Мислите ли, че считат? Не. Евангелски брати и сестри, считате ли православните християни за по-горни от вас? Честно? Не. Еми. Как да се обичаме? Апостол Павел казва, пълнотата е да достигнете до единството на вярата. До, какво значи единство на вярата? Е това, което аз вярвам, че това е от Бога. Че ние трябва да читаме. Какво означава това? Че в православите има хора, които светят и са свети. Че в евангелските църкви има хора, които светят и са свети. Католическата църква има хора, които светят и са свети. И са свети, наистина свети. И не зависи от името ми. Това ви го казвам, че една нощ, нали, имах един сън, описал съм го, казвал съм го, бехме строени на един площад. Православни, католици, баптисти, методисти, конгрешани, адвентисти, методисти. И ми беше обяснено, православните са армия, която пехота, католиците, медицински войски. Не знам дали знаете, обаче католиците много помагат. На болни, на медицински войски, педесятни, танкисти, Божия църква, кавалерия, методистката, зенитна артилерия. И всички сме строени. И изведнъж ми казват педесятните, които са танкистите. Брат Петре, откраднаха ни знамето, а врагове вземаха знаме. И аз като ги подгоних, трима в черно, настигнах ги до едни там окопи нещо, почнах да ги търкалям из окопите и вземах знамето на 50-ните, върнах се в строй и им давам знамето. Заповядайте, ето връщам ви знамето. И в този момент се идва главнокомандващия. Целият свети. Те казват, че Исус не бил със сини очи, ама сега го видах със сини очи. Красив свети. И аз си казах, ей, сега ще ме похвалиш, така е. Браво, бе, Петре, ти спаси знамето на 50-ните. А той ми изгледа много строго, посочи ме с пръст и каза, няма сила нито в имената ви, нито в знамената ви.
Силата е в името на вашия небесен Отец. Така ли? Така е. Отивам при адвентистите. Те казват. Православната и католическа църква това са Изавели, вика, а евангелските църкви са децата им. И аз ги питам. Имам един въпрос. Вие, адвентистите от целия свят, се събирате над един болен от рак и казвате, в името на адвентното учение стани и ходи. Ще стане ли? Не. Мълчаха, мълчаха. Ами няма да стане. Няма, нали вие сте само църквата, адвентната? В името на баптизъма ги питам, ще стане ли? Няма. Когото попитах, всички казаха, няма да стане. В името на православието? Няма да стане. В името на католицизъм? Няма да стане. Само 50-ните брата не казаха, няма да стане. А като, ви сега, дай да се разберем. Всички ти имена, православни, католици, баптисти, конгресали, методисти, адвентисти, са човешки. А нашето име е библейско. 50-ни. И нека ме чуят на един събор в Ягодово. Става един брат и казва, аз съм на стари, така е народа, на това и го гледам от стари и той казва, брати и сестри, християнството е като една чаша мляко. Отдолу, от тайката, викат са католиците, после православни, после баптисти, методисти, конгрешани и каймака сме ние 50-ни. Не знам как съм го погледнал и съм се изсмял сигурно, но той ми срещна поглед. Погледна ме. Ами, впрочем, ние трябва да се смиряваме. Какво значи да се смиряваме? Да кажем, че ние сме от тайката, па нагоре са другите, па тия дето ги слагат за тайка са каймака. Тогава ще се смирим, а не, ние сме каймака. Разбрахте ли ми? Да. Какво иска Господ от нас? Какво иска на това Рождество Христо? Да обичаме и католици, и православни, който откъдето каже, аз съм християн, честито Рождество Христо и на тебе Бог да те благослови, който и да си. Защо ме питаш какъв си? Извинайте, че малко ви забавям. Отиваме в Македония, Струмица, Колешин. От Колешино беше президента на Македония, Борис Трайков, който загина. На една поляна, цялото село Колешино е, всичко е християни. На първо место в бивша Югославия са подобиви. Съзнателни, нема кражби, нема измами и са на първо место. Неделя в Колешино не се работи. Неделя в Колешино не работи по време на социализъм и комунизъм. Всички са на църква. Едни в адвентната, едни в православната, едни в католическата. Имаше и трима яховисти. И ни поканиха след службите на една поляна. Не съм виждал толкова големи череши, такива дебели череши, грамадни, целите в плодове, явно е било през май месец, може би, когато е в юни. И всички държат Библията, Евангелието в ръцете. И всички доказват, че те са прави. Значи там са събрани като в едно село от всички деноминации. И всеки доказва, че той е по-прав. Ето, виж, тук трябва да се кръстим в святия. Не, тук пише, че водното кръщение, нали, там баптус, баптистите, трябва да обещаваш добра съвест. Всички, всички са прави. Тук трябва, пише, да пазиме съботния ден. А за Божия народ остава една почивка, събота, край. И накрая и яховистите. Ние сме Яхови сведоци, ние сме свидетели на Яхова. Апостол Павел казва, ние сме
свидетели и посланици на Бога. И те са си вземали там и те са Яхови сведоци. И аз го питам Яхови. А вие, кой ви даде право вие да забранявате на хората да участват в Господната трапеза, а само вие пастирите да взимате, когато Исус казва, вземете, пийте от нея всички. А той ви, това всички са го прибавили гърците в Евангелието. В нашата Библия няма всички. В нашата Библия има само пастири. И накрая ме питат мен, брато, ние се представихме пред теб, а сега ние искаме да знаеме ти от кои си. Баптист ли си, методист ли си, конгрешан ли си? И аз казвам, понеже ме питате, аз ви казвам, скъпи брати и сестри от различните деноминации, аз, Петър Иванов Велев, съм християнин. И те като се пощаха, е, па ние свите сме християни, па ние сме християни. А викам, вие сте християни, ама некои от вас казали, че е християни. Никой не каза, че е християни. Аз съм православен, аз съм католик, аз съм адвентист, аз съм баптист. Казали, че си християни? Не си. Ами това иска Господ, бе хора. Ако изповядваш Христос и повярваш, че Бог го възкреси от мъртвите, се спасяваш. Толкова ли е страшно да кажеш, аз съм християнин? Но е по-модерно. Така, аз съм баптист, аз съм конгрешан. Извинявайте, да не ви се разсърдат, нали, уния, които се наричат с тия имена. Но разберете, няма сила в тия имена. Няма. Ама никаква сила. Отиваш при болни и казва, в името на баптизма стане ходи. Няма да стане. Няма да стане. В името на католичина. Няма. Няма да стане. Само в името на Исус. Само в името на нашия небесен Отец. На нашия небесен Отец. И как смееш ти, вика, да наричаш Бога своя Отец? Ами смея. Всички християни го наричат Отец. Е как така? Еми така. Каква молитва? Като се молиш с молитвата Отче наш, какво казваш? Отче наш, който си на... Какво значи Отче наш? Татко наш. Татко наш. Това е. Това сме християни. Деца на Бога. И Бог е наш татко. Наш отец. И отивайте при Него. Отивайте при Него. Още нещо ми направи впечатление, Свети Иоанн Златоуст говори за молитвите към светиите. Той каза, че трябва да им подражаваме, трябва да ги почитам, трябва да обичаме светиите. Но давам много интересен пример. Когато някой има някакъв проблем, при баща си ли трябва да отиде или трябва да отиде при чичо си, за проблем. При кого трябва да отиде? Имаш проблем, ти си дете. Имаш проблем. Нещо си наранил крака. При чичо ти ли отиваш да ти привърже крака? Или отиваш? Тате! Нараних се. А чичо ти може да ти помогне. А роднините ти могат да ти помогнат. Те могат. Но ние трябва да отиваме при нашия небесен Отец. Към Него да бъдем молитви. А на другите да поддържаваме. А на другите да поддържаваме. Затова архимандрит Методий живееше в един блок на едно събрание в Конгрешанската църква. Каза едни думи, които аз ги запомних. Вие, евангелистите, може би не почитате свети, ние обаче ги почитаме. Но нашата грешка е, че не само трябва да ги почитаме, а трябва да приличаме на тях. Това е. Това му беха думите.
християните трябва да приличаме на светиите. О, как ще стане тая работа? Ами ще стане, ако искаме помощ от Святия Дух. Ако искаме помощ. Не само да говорим за свети, но да искаме помощ, опазиме. Всеки има недостатък. Сега, аз бях много кротък човек. Обаче напоследък забелязвам, че не съм кротък. Обаждам се, карам се, а не трябва, не може християнинът да повишава тон. За себе си казвам. Закъснявам. Дела, коса ме на две. А днеска прочетах. Първата църква, когато един християнин не дойде на време, първо иска прошка от Бога, че е закъснял, и второ става и иска от църквата прошка. Брати и сестри, простете ми, че закъснях. Някога в дома на брат Борис Игнатов беше точно така. Закъснява някой, става и казва: брати и сестри, моля ви, простете ви, че закъснях. За да може да има някакъв ред, защото Бог е Бог на реда. Бог е Бог на реда. За съжаление, става и още нещо. Като дойде брат Количев, и аз съм между тях, айде из вратата, половината останем, но дайте да направим нещо. Моля ви се, ако тая уредба не струва, да купим друга. Защото той има слухов апарат. Той си чува гласа. Ама аз съм на първия ред и чувам половината от думите. А там отзад, не знам, нали, че става Цветанка и Виолета, дали нещо чува. Чувате ли нещо? Почти нищо. И хората стават и си отиват. Не струва много. Моля ви се, ония, които са техници и специалисти, да купиме една добра уредба. Та я сложиме тук, защото не го подценявайте. Аз знам, че някои са настроени против Количев. Знам. Но той казва неща, които са много важни. Той от дете е християнин. На 90 години. Има опитност. Има спомен. Има неща, от които можем да научим. Да го чуем какво говори. Може нещо да не е правилно. Ма ще се обади, ще стане, ще кажа: чакай, тук пише Библията нещо друго. Затова, моля ви се, техниците да вземеме, защото тая уредба слагате тук и мобутате на това, то е толкова, нали, е тук да бъде ниско. Сега, нали, има такива, тето ги носят тия микрофоните, ама не е за него, той не може да, нема да го. Е тук да има едно микрофонче, толкова е напреднала техниката, че тие, които ни послушват, още по време на комунизма, още по време на комунизма, майор Николов ми казва: абе, ние не те ли виждаме там по църквите? Абе, ти нема ли за тебе една църква в България? Абе, там да се установиш на едно место. И хората викат: и пълнат джобовете с пари. Викам: ти къде видя? Ами ние си имаме камери, там ви наблюдавам. Викам: пълът ми джобът из бележки, адреси, да отида и да се моля там. Не ми пълна джобовете с пари. Тогава са ни наблюдавали, слушали, нали, записвали. Сега, когато техниката е на такова високо ниво, ние не може един микрофон тук да купим и да го монтираме, за да може да го слушам. Кажи, брат Христо, по въпроса. Аз само вас стига, брат Петър, ако ми разрешиш, като говориш за различни вероисповедания, от една седмица така ми се внушава и аз раздавам някои брати и сестри, аз ще прочета само без... Първо Петров 3.8. Най-сетне, бъдете всички единомислени, състрадателни, братолюбиви, милосърдни, дружелюбни, смирно мъдри. И втори стих. Бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели, мамещи себе си. Яков 1.22. Ами много е писано. По въпроса за бъдете изпълнители, Исус казва: който слуша Словото ми и не го изпълнява,
Знаете на какво прилича? На човек, който построи къщата си на земята, на песъка, духна ветъра и събой. Това е, който слуша и не изпълнява. Затова да бъдем изпълнители на Словото, но понеже брат Христо, аз мисля, че нещо друго ще кажа, понеже каза за ересите, еретиците може да поговорим един път, два пъти, три пъти и след това се отстраняваме от тях. Казвам ви, това, което се проповядва по евангелските църкви, че майката на Исус е родила още синове и дъщери, е ерес. И вкарват тия човеци под анатема. И те ще се очудат съдния ден. И ще кажа, чакай бе, Господи, аз цял живот посещавах ба, чухирове ли, боли на ливада. Посещаваше и проповядваше ерес. Ерес. Проповядваш нещо, което е лъжа. И може би другия път ще ви извада анатемите, които са описани в църквите, анатема за това, анатема, който не приема Господ Исус Христос за Син Божий, какво пише? Мараната, анатема. Анатема. И идват между нас и казват, ами да, Христос е велик учител, той е велик нали, пророк, ами велика, ма е Божий Син. Аз съм християнин, ма не вярвам, че Исус е възкръснал. Никакъв християнин. Аз съм християнин, но не хода на църква и си вярвам по-своему. Не си християнин. Църквата е събрание, общество. Това е църква. Сам не можеш да правиш църква. Не можеш. Има отклонения и ние ти отклонения трябва да ги изобличаваме и да предупреждаваме хората. Без да се усетат, хората ги връзват, това са духове. Това не ще е едно такова лъжливо учение, държите тоя лъжлив дух и не те пуска. И ти внушава, че ти си прави, че само ти знаеш, че другите нищо не разбират. Другите или пък кръщението, Святия Дух е от дявол. Попадаш под анатема, изобличава Божието Слово. Как? Галатяните 1:8-9. Който ви пропада нещо по-друго, да бъде анатема, отлъчен от църквата. Отлъчен от църквата. Има 20 стихове в Библията, където се говори за кръщение и Святия Дух с повече от 20 за говорене на нови дни. То било едно време. Нема едно време. Исус Христос вчера и днес и вовеки е същия. Същия. И така нататък. Затова Господ да ни даде мъдрост. Да ни говори директно, когато се отклоняваме и да ни говори директно. И както мен ме изобличава, Петре, нямаш право да наричаш Желю Желев Ченге. Нямаш право. Той е началник на твоя народ. Началник на твоя народ. Господ да ни помага. Така, може някой ако нещо да каже, или да свидетелства, или да пита, ами къде да го носа? Да го донеса другата събота и да му го дам. На кой? На брат Димитър Количев. Ама нема къде да му го носа. Трябва да остане тук. Дай го настрава баня. Като дойде Димитър Количев, това е за него. Аз ще го дам. Еми ти, заседи дома го занеси, като дойде следващия път, го подари. И така, да се изправим, ако няма никой нищо да каже. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с нашите домове, с вашите синове и дъщери, с нашите родове, с нашите църкви в България и по целия свят. От сега и до века. Амин. До нови срещи.